Какво ще правиш? Ремонт. Ремонт? Да, ремонт. Ремонт ли ще правиш, мама? Може ли да седа до тебе, докато правиш ремонт, за всеки случай? Алото не може да го взимаш, извинете. Какво правиш тук? Ремонт. Ремонт. Криси прави ремонт. Айде прави ремонт. Слизи веднага долу. Не. Защо? Тате. Какво тате? Тате. Какво Афон. Айфон, да. Я брой до 10. Къде 1, 2, Хин. 3, Той. 4, Фау. 5, Фаш. 6, Сис. 7, 8, 9, 9, 9. Броиш ли си, мам? Да. Добре. Кажи 9. Не. Защо? 9, 10. Не. Добре, няма. Дайте лъпка. Слизи оттам, айде миличка. Не. Как така не? Ремонт. Айде. Тя се вика как е така. Ей, театър.